може първо да се представиш, не, как се казваш, на колко си? Да, на колко години съм. Да. Величка Христова се казвам. На 80 години съм, от София. Да ви кажа, войната я прекарах, Втората световна война. Бяхме евакуирани в Лукорско. Много неща съм видяла. Майка ми беше готвачка на завод 12. Животните ги обичам още от тогава през войната, като се пребрахме в къщи. Къщата ни беше в Надежда. Много ранени животни. Аз бях на 8 години. Което животно ми попаднеше в ръцете, тичах в аптеката и се молих за лекарства да го лекувам. Учила съм вечерна, пета вечерна гимназия, защото започнах много малка да работя. И много тежка работа работех, най-напред. 53-та година ходехме в 4 часа сутринта рано да седиме пред личен състав, за да почнем работа. Цялата ми трудова книжка е с награди. Даже бригадите, в които работех, не ме искаха, защото много бързо работех и да не им увлича нормите. Знаете ли, като беше жив мъжа ми, носехме една турбичка с каквото имаме в хладилник. И къде видихме на животно, спираме и го храним. Когато се събрахме, той не обръщаше внимание на животните. Но като се събрахме, той започна да ги обича повече от мен. Като се пенсионирах, той, мъжа ми, Бог да го прости, той се разболя от рак. И всичко, което имахме в къщи, го продадахме. И той почина 91-а година. Малко преди да почине, ни помоли гаража, в който е в Лозенец живеехме, да го направиме за хранителни стоки, за да се издържаме, да си помагаме. Но децата решиха да направят заведение. Направихме и с това фалирахме. Заведението работеше денонощно, защото беше много-много хубаво, луксозно. 2 години го строихме, денонощно работеше. Денонощно, но събираха се горе на терасата, пиреха ключове за кражба на коли. И голямия ми син каза: не, аз работя тук, те не ми дават. Се стреляха, биха се, правиха заведението на нищо. На другия ден ти го плаща двойно и тройно, но каква е пайдата? И така само 6 месеца работи и така решихме да я продадем и я продадахме. Парите ги внесахме в Лайт Чойс и изгоряхме. Ходихме по квартири, докато имахме пари да плащаме, и започнах в халите на кофите за буклук. Не бърках в кофите за буклук. Кашоните ги сортирах, връзвах ги, с количка ги карах, пункта беше там съвсем близо на Вашингтон. Да ви кажа, годините ми напреднаха и просто не можех да се справям с работата. Това беше преди 2 години, значи на 78 години, а там работата си е даже тази ръкавище, че не мога да си я изправя. Това е от кашоните, където непрекъснато съм ги сортирал. Искам да ви кажа, че аз съм и полусляпа, но това хората не го знаят. С лявото око изобщо не виждам, глукома имам. Сега засяга и десното. На никой ден спрях да хода вече в халите и за бъдни вечер нямах нищо на масата. И точно на Коледа излезах, ако ви кажа, и сега ме е мъчно. Излезах и не знай как да застана и къде да застана. И знаете ли за колко късо време хората ми дадаха 15 лева. Забрах ги за един час и се пребрах във къщи. Това е най-тежки ми. Виж, все пак хората са помогнали. Много. Ами ако не са тези хора, аз няма да оцелявам. Няма да оцелявам. И аз, знаете ли къде седнах? Точно до спестовната каса.
И ме срам да погледна хората. Гледам само обувките им. И идва едно момиче, което посна жълти стотинки и се разплака и вика: знаете ли, ако я имах, толкова много щях да ви дам, но това имам. Разплака се жената. Затова аз казвам, че всички хора са добри за мен. Не може да кажем, че хората са лоши. Когато чух нейната история за първи път, останах без думи. И докато разказваше, можех да усетя болката й. Болка примесна обаче с малко надежда, че може би някога живота й отново ще бъде спокоен. И заради нейното положение ние сега може да обвиняваме колкото искаме държавата, може да обвиняваме колкото искаме правителството, но това няма да помогне. Величка искрено вярва, че всички хора са добри. Нека й докажем, че не греши. Нека й докажем, че добри хора има и днес. Това е личната банкова сметка на Величка. И всички дарения до последната стотинка ще отидат изцяло за нея. Ние заедно можем да променим края на нейната история. От нас зависи. Знаете ли, те бяха само 3-4 гълъбчета, и аз почнах да им носа по 2 филийки хляб и да им руна. До приема те започнаха да идват от ръката ми да ядат. А за гълъбите за първи път храна, но те така се опитомиха, че сега само като ми кажеш, подадеш ръка и така, и те се качват. Един свещеник ми казва, че това са ангелчета, че аз съм имала добро сърце и затова те идвали при мен. Не мога да кажа.